Цялата Божия ни мисля Ти, Господи, ето народа ни загива от липса на знание. Тичат по врачки, по екстрасенци, не искат да вярват и се пронизват с много страдания. Господи, помоги ми ние да изправим живота си, помоги да се очистим от всеки грех, от всяка гордост, която ни сплите и ни връща назад. Молим се, Господи, помогни ни да се доближим по-близко до Тебе, Ти си ни обещал. Ако се доближите една крачка, аз се доближа от 10. Господи, доближи се до села на това малко наше събрание, както си ни обещал, че на всяко място, където събрани двама и трима, и Ти ще бъдеш посред нас. Над името нас, Господи, ръководи това събрание. Приеми, Господи, и хвалението, и поклонението, и словото, което ще четем, и говоренето, и слушането, да бъде с помазание и с благодат отгоре. Господи, посети ни свише отгоре, посети ни душата, изпълни ни, цели ни. Молим Те, Господи, за съвършено и целене на всеки един от нас. Моля Те да си спомни Динка, Господи, освободи от този дух на немощ. Развържи от този дух на немощ и изцели Господи. Милост, Господи, за измъчените за сестра Розалия и нейната дъщеря Кристина. Освободи Кристина от това тях. Молим Те, Господи, и за тази сестра, която се колебае дали да отиде да работи в чужбина или да не отиде. Моля Те да й дадеш ясно откровение, да не би това да е капан на дявола там в чужбина. Помилвай я и чуй молитвата й, Господи. Смили се и за този човек, тя, който е болен от мултиплена склероза и на количка. Отвори сърцето му, говори му на сън в нощно видение, да приеме Евангелие, да повярва. Понеже Ти си казал, Господи, който не вярва е вече осъден. Затова Те молиме, привличай Ти измъчени болни хора и тази жена от Монтана, и този и тази жена от Видин. Господи, помилвай ги, привлечи ги към себе си, да могат да повярват и да Те потърсят. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за уния сестри, няколко сестри имаме с щитовидната жлеза, увеличение. Докосни ги и цели ги и дай съвършено здраве и съвършение. Милост, Господи, за всеки един от нас, благодаря Ти за откровението. Благодаря Ти за виденията. Помогни, Господи, да бъдем ръководени, ето имаме нужда от топъл салон пред зимата. Там хората мръзнат, не желаем да рискуваме здравето им, затова Те молим или ни помогни да се затопли този салон или ни изведи оттам. Нека да бъде Твоята воля. Слава да бъдем ефективни, защото в този град има салони, където са свободни срещу заплащане да събираме тази предимата. Молим Те, Господи, да бъде не както ние искаме, както е Своята воля. Помилвай ни сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Нека Твоето помазание да протече през нас, през телата ни, през душите ни и духовете ни и благослови това наше събрание, както си ни обещал, че на нашите събрания ще ни даваш душата Ти и небесна телевизия, с която ще ни изобличаваш, насърчаваш, поправяш и изцеляваш. Слава да бъде в името Ти. Амин. Може би е планина даже, но лесина в планина. Ще се разреши проблема за събрание. За сестра Гинка, която е вързана от немощен дух, виждам един човек, около който е намотано бяло въже. Намотано е бяло въже, просто е вързан с бяло въже. Нещо може да има. Некво връзване от некъде. Намотано бяло въже. Човек. Не му виждам лицето, но намотано бяло въже. Ти ли си? Кой е?
да не си се вързала с някакво обещание. Господи, обещавам да направя това, това, това. Внимайте с тези обещания. Помисли си, не? Защото може да си забравя. А да мине помазанието през нас една бяла птица, ама не е гълът по-голяма. Някаква по-голяма бяла птица. Лети. Чайки и гласи, такива бъде. Чайки и гласи, червени. Гласи. Да, нещо подобно. Пак чувам да бъдете за това, за събранието в Булева, да? За Булева го бъдете. Да. Пак го чувам този втори път, като по месец, ще ви изведа от това. Пак чувам пак казвам. Как ви го бъдете? Чакваме, като ви изведе. Нали на Цара Сен има салон? Кой? На Цара Сен, нали има топлен салон? Не съм свършил, брат, моля. То има, ама не може. В същото време си мисля за културния дом, защото там също ми взеха часовете. И там втори път чувам, че ще накажа тези, които ни взеха часовете и пак ще ни върне там. А от Бога не бъде, това, чувам това казвам. Културен дом, да. Но не знам, те са гласни, защото ще ги напяваме. Те са гласни, обаче. Ама не дават една стая. Обаче ни предлагат от събота от 2 до 4. От 2 до 6. До 4. До 6 може би не, ама до 4 са сигурни. До събота. И събота не може да отъде. Това малката стая, малка. А, малко. Там учебната зала. Е, да, там се събира 20 души. Е, 40 можем, ама повече от 50 няма как. А, не може. Дори и такива столога да подредим. Няма тя една стая така. А съседната, която тя не е съседна, а от другата страна аналогичната, където няма чинове, маси, и си купим се събират стола. Повече столове. И аз сега водя преговори да ни разрешат там. И купиме столове, ако да. Те са съгласни. Ама трябва да видим колко можем да се берем като бройка. Обаче много далече за много хората. Панчо, я питай твоето ръководство там да ни приемат на доктор. Не може да те приемат, защото ти проповядваш пълното Евангелие, а те не го проповядват. Те не говорят нито за видения, еми, те да ни идват на нашата нито събрали, за откровения, нито за нищо. Добре, питай ги, вземе ги питай да ги какво ще стане. Аз ти казвам. Питай. Има устав на методистката църква. Добре, питай, кой... така и така има едни други християни, които са били възможност за помощ и кипене. Попитам, може ли да си? Нито се задават въпроси, нито се дава думата на хората, нито нищо. Е, да, няма, там не може политическа информация. Не, не става просто политическа, за всякаква информация говоря. Не се задава така. Не се говори за небесния лист. Слушай, Господ Исус Христос казва така. Искайте, ще ви се даде. Ние като не искаме, той ще казва, защо не ти искахте? Ще намерим. На време така ходихме към грешаните, отидах да изпитам. Те събра ръководството. Вярваш ли в новорождението? Да, вярвам. А говориш ли език? Да. Много съжаляваме. Много съжалявам, но въпреки това ние обаче направихме, без да ги питаме с тия клисарите. Абе, викам тия, като си отидат пастирите, и в събота нема ги, тук почват да се събираме. Почаха да се събираме, дойде Бозовайски, нали, царство му небесно. Какво сте правили? Тук се събирали. Ами да, събираме се да се молиме, какво лошо има, молиме се и за вас и за... Ма не може, вика бе, да има събрание на едината, трябва да се уведоми кварталния. Вие трябва да отидете до другите квартални, че ще се събирате. Ма това е било преди 10 сигурно. Е, преди, обаче вижте какво прави. Преди 9, преди 10. Един техен много близък човек, Митко Шишко, се разболял драга. Молиха се, няма резултат, отидахме, ние помолихме се, Митко Шишко поздравя. И тогава този пастир дойде Бозовайски и каза, почвате да се събирате във вторник,
от два до където можете. И ние до един през нощта са били. Сме ходили пеша, сега му разправяха Радой Равници, пеша си ходим през нощта един часа. И казва, ако дойде някой полицай и ви прави забележка, ще му каже, нямате право да се бъркате в нашето служение. Има си пастир там в канцеларията, казва се господин Бозовайски, отидете при него и се разправяте с него. Не се притеснявате. Три години те събирате. Е така, направи Господ нещо и хората се гласат. Та и тук, ама не знам, сега там и тук има подол. Не може да рискуваме здравето на хората. Възрастни хора, слабички, изтинани долу, това е лед подол. Да го пуска това подол, да видиме може ли, не може ли, ще им плащаме. Скъпа има... електроенергията за това е така. Скъпа електроенергията. Е пато е климатика, виждаш, че дига до 500. Добре, ти говориш за, за сестра, тази в Методистска църква една сестра имала, която е богопосветена била. Ние се прелихме на небето горе две. Да, като да им те първо. И ти понеже спомена, да си справя, че не е правилно. Тя казва, не говориш езици. Тя не беше така каза. Не, тя не беше кръстена с тия дух. И аз мисля така нещо. Ама факт, че не говори за езици, значи ли, че не е кръстена с тия дух? Затова те питам. Тя може да била кръстена с тия дух, пък да има някаква друга дарба. Дали ли така? Поне това се записва и... Да бе, понеже питаш, но не записваш. Записва. И записваш. Записва. Да. И сега, брат Христо, може да има всеква дарба. Човек може да е антихрист и да има дарба. Има дарба да пее, има дарба да свири на пиано, има дарба да пише, има дарба. Най-различни дарба. Тоя, тия дарби може да идват благодарение на дядо му, на баба му е била вярваща или нещо друго. Дарбите са едно нещо. Но кръщението със Святия Дух е отделно нещо. Кръщението със Святия Дух стана на Петдесетница, стана в дома на Корнили, стана в Самария, стана в Ефес и когато отиде в Ефес апостол Павел, какво каза? Нали, те се събираха. Нали, това беше църква там. Като повярвахте, приехте ли Святия Дух? Нито сме чували за Святия Дух. И тогава той като полагаше ръце върху тях, какво става? Слиза се Святия Дух. А тие, които сега са с претенции, че макар, че не са изживяли това кръщение, има друго кръщение, направо лъжат. Защото не е така. Не, мисълта ми беше с сестра, ако следите Панова, че си отписал... Ама кръщението не е за спасение, бе. Да, ама мисълта ми... Кръщението е за служение. Точно. То не е за спасение. Спасява ни Исус и нищо друго. Спасява ни даром, подарък, по благодат, жертвата на Господ Исус Христос. За това учение Панаваня, дето казва, че нейната майка е казала, че който не говори език, няма да влезе в небето. А, е това ми не е. Е, това не е. Ама това не може да бъде. Това не е така. Ма нека да го запомнят. Има определени хора, които непрекъснато им говориш и не запомнят този момент. Да вземат да го запомнят така. Не, той брат Петър много пъти говори, обаче мисълта ми е, че има една доктрина, в кавички я слагам, която казва, че кръщението на Святия Дух зависи, трябва непременно да говориш езици. Това ми беше мисълта. А това не е правило. Там говорих езици и пророкувах. Колко пише, брат Христо? 12-та глава, пише, там пише. Всички ли говорят езици, всички ли са пророци, всички ли имат изцелителни дарби, всички ли вършат чудеса, всички ли, не всички. Но тия дарби се придружават кръщението. Това е така, но човека трябва да е изживял едно помазание, по-специално помазание, нали, посещение, нали, или да проговори език, или да пророкува, или нещо да става с него, или да има видение, или среща да, с Исус директно, което не може да се забрави. Това е свидетелство за помазание и за кръщение. Когато почна да пишеш тази книга Отклонение, която имаш много съпротива за тази книга, за Отклонението, почна да пишеш,
И точно това трябваше да се включи, че който го не говори език, той не е кръстен се дух. Това е също това е една ярец. Отклонение. Отклонение. По този въпрос е писал и пастир Зарев, аз сега една малка брошурка. Точно това съм издавал към 23 стихове в Библията, където се говори за езиците и за кръщение святия. 23 може, 20, може да са към 30 стихове. Не може да се отвърват тия 30 стихове, то ги има. Но това прибавянето също е отклонение. Това е на Божия църква. Който не говори език, няма Святия Дух, няма да влезе в небето. Е, от тях ли зависи влизането в небето? Има хора, които нито говорят езици, нито са били проповедници, нито, но влизат в небето. Защо? Ми защото там в блаженните блаженствата пише. Защото Господ решава. Защото беха кротки, защото беха гонени заради правата, защото беха хулени заради Христовото име. Нито са имали дари, но са в небето. И ние не може. Те се събрали 50-те пастири на Бачо Киро да говорят, кой ще влезе, кой няма да влезе. А над тях живееше Мара Димова, 90 годишна сестра. И те говорили долу, не знам какво говорили. И тя моли се жената там и спълва я свата. Иди, лежи, иди кажи на тия професори долу, че влизането в небето е моя лична привилегия. Така говори Господ. Кой ще влезе в небето, това е моя лична привилегия, а не зависи от тях. И тя отива и казва, а, Пава Мара, тя ги разправя там на 90 години и после ми разправя. Те виденията за Стария Завет, но не са за Стария Завет, защото те са приели това като доктрина. Не говориш на език, не мога да влезеш на вето. Това е абсолютно измама. Защо? Защото аз познавам хора, които говориха езици и когато си отидаха, вярвам, че е от Бога. Не можа да влезе в небето. Не можа. Не можа да влезе. Не можа да бъде спасен. Говореше езици. Говореше езици и си върши какво си иска. Нали? Е, сега ние се молиме. Роси се е паричосал, какво ще стане, Йонка ми се обажда от това видение с въгнища и някаква... Въгнища, лопата и количка. Лопата и въгнища. Ами, аз съм имал такива сънища, че пред един дом въгнища и внасят въгнища и там умира човек. Второ видение. Пак, трето. И им казвам, некои ще пострадат. Покайте се, да се молиме за... Една сестра там, не знам коя си, много е духовна, нали, ходи на бачка. И аз си казвам, не мога да се моля, молитвата ми се спира. А реша ли да кажа това име, край и чедо от паметта. Кажи на тая твоя сестра, дето е духовна и кръстена святия дух, че се буди във пада, защото Господ те приема. Еми, тя вика си е завела дома едно момче и си живее с него. Дома си го завела и си... Той не е вярваш, ама тя си живее с него. И тук и само ни занимавате с такива работи. Ами няма да стане, тя пътува за ада. Какво да я благослови Господ? Какво като ходи на Бачакир? Или какво като ходи на доктор Лонг или на Боли на Ливада? Отиваме да се молиме там за едно момиче, сестра Мария се казваше баба. Тя е много добра, тя е това, ама не знам какво. И ние отиваме там да се молим. И майки казва, еми тя си е довела тук едно момче, че живее с него. Е, какво да се молим ли си? Ми да се оженят, ма не искам. Еми, няма да стане. И идват и се сърдат и се карат. Толкова пъти се молихме и нищо не става с моята дъщеря. Ами кой искаш да стане? Има съвет там, идете, подпишете се, идете, венчайте се, че се молиме и Господ ще ги благослови. Няма да ги благослови. Не става, живеят затънали са в грах и искат благословение. Не може благослови. А ни губят времето и ни натоварват с тия нужди. Една сестра така пък за друга и тя изповяда, момичето вика, майка ми ме насърчаваше, вика да
ги правят тия работи и сега съм закъсал. Майка ми ме насърчава. Извинявайте, че... Добре, че търси решение и е разбрала, че... А, търси момичето, да. Слава на Бога, те такива ще се оправят. Ама тия, които считат нищо, не, не става, само ми товарят с излишни молитви. Сега, има едно откровение, за което и аз мислих, че трябва по-правилно, когато идваме тук, да започваме с молитва, да се поклоним на Бога, да славиме Бога, да четеме Божието Слово, да говорим Христо и тогава да се молим за изцеление на болни. И сега това аз го мислех вчера. И днес Господ е дал на сестрата. Дали му се е такова беше? Ами, здравейте, реших да слушам една проповед от Булина Ривада и още не беше започнала и чувам, Господ ми казва, отдавайте първото място на Бог. Първото място е на Господ. Така ми се даде, да. Така, а ние слагаме първото място и целенията, проблемите. И не може, проблемите накрая. И аз си го разсъждавам, че трябва да четеме Словото Божие, правение и Словото за другите работи. Така ми се каза, така го казвам. Ама така е, така е. Така че няма да... И ви сега, казвам ви, не че си сърда, ама едни и същи хора си седат там. Всяка събота се наредили. Един, два, три, пет пъти се молим и като няма резултат, оправете си живота. Оправете си. Дали там има един брат. Знам, че живее там с една жена. Викам му да скъсали с нея. Ами скъсал съм, ама и държа номера дома. А защо е номер? Защо ти е номер? Ма нема да получи целение, бе. Ти само ни мъчиш тук. Всяка събота ние да викаме там и да се може. Е, той си кара как си знае. Не може, трябва да се покаже. Peace.
да си кажем това, ако се стремим към Божието царство, за какви болести има да говорим и за проблеми, които допълнително ще трябва да ги решаваме. Ето виждаме го, Господ го даде като отговор в самата песен, в текста. И нашия основен проблем е точно този. И първостта на задачите, които имаме, като се съберем, да направим Царство Божие в църквата. То тя е призвана да бъде част от Царство на Божие на земята. В момента. Е, не след време. Това не някога си. Не някога си. Моля? И другото ще не се прибави. Така е. И той стремеж на първо място ще ни отпаднат останалите грижи. Убеден съм. Наближава Рождество. Да. Ами да изпеем 314. Let's not pass it.
небето да те слага вечно аз. Една сутрин, като се събудих и чувам, вярвам, че е Божия глас. Аз искам да бъдете там, където съм аз, за да гледате славата, която имах преди създанието на света. Но внимавайте, някой ще си изгубят вечния живот. Някои хора, Господ иска всички християни, но заради нищо ще си продадем свят, това вечния живот. Внимавайте. Слава го ви, си слушайте, аз чув чудесен глас, чув Боже ми, средине си, възпява нежни спас, възпява нежни спас, възпява. Това беше пещера и камът стоеше отгоре.
Исус казва, вдигнете камъка. Сестрата на умрелия Марта му казва, Господи, и мирише вече, защото от 4 дена. Исус и дума, не казах ли ти, че ако повярваш, ще видиш славата Божия? Тогава вдигнаха камъка от пещерата, дето лежеше умрелия. А Исус вдигна очи нагоре и рече, Отче, благодаря ти, че ме послуша. Аз и знаех, че ти винаги ми слушаш, но това казах за народа, който стои наоколо, за да повярват, че ти си ме пратил. Като каза това, извика с висок глас, Лазаре, излез вън. И излезе умреният с повити ръце и нозе и погребални повитки, а лицето му бе забравено скърпа. Исус им казва, разповийте го и оставете го да ходи. Тогава мнозина от юдеите, които бяха дошли при Исус и видяха, що стори Исус, повярваха в него. При Мария, ти каза Исус. Тогава мнозина от юдеите, които бяха дошли при Мария и видяха, що стори Исус, повярваха в него. А някои от тях отидоха при фарисеите и им разправиха, що стори Исус. Тогава първосвещениците и фарисеите се събраха на съвет и казаха, какво да правим? Този човек върши много чудеса. Ако го оставим, те всички ще повярват в него и ще дойдат римляните, да ще ни разорят и страната и народа. Един пък от тях на име Каяфа, който нея година беше първосвещеник, им рече, вие нищо не знаете. Нито помислите, че за нас е по-добре един човек да умре за народа, отколкото цял народ да погине. И това не от себе си каза, а като беше тая година първосвещеник, предсказа, че Исус ще умре за народа. И не само за народа, но за да събере заедно и разпилените чеда Божии. И от този ден прочие се сговориха да го убият. Поради това Исус вече не ходеше явно между юдеите, а оттам отиде в една местност, близо до пустинята в града, наричан Ефраим, и там стоеше с ученици. Наближаваше Пасха юдейска и мнозина от цялата страна отидоха в Йерусалим Пасха, за да се очистят. Тогава диреха Исуса и стоейки в храма, думаха си един други му. Как ви се струва, дали не ще дойде на празник? А първосвещениците и фарисеите бяха дали заповед, ако някой узнае те, да обади, за да го уловят. Амин! Амин! Малта тича при сестра си Мария да ни каже, че учителя е дошъл. Тук е явите. Но отиде некъв си скришо, без другите да разберат. И затова другите юдеи си мислиха, че тя отива да плача на гроба. И така те останаха, а Мария отиде да посрещне Господ Исус Христос, като го видя, падна при нозете му и рече, Господи, да беше тук, нямаше да умре брат ми. Мария също има същата вяра като Марта, че където е Исус, там няма смърт. Че ако той беше там, изобщо нямаше да умре брат ми. Исус, като я видя, че плаче, а и също и юдеите, че плачат, разтъжи се духом и смути се. И попита къде са го погребали и Исус се прозълзи. Две места има в Библията, където Исус се прозълзи и заплака. Едното е, когато влизаше в Йерусалим. Той знаеше какво го чака Йерусалим. Той знаеше, че Йерусалим ще бъде опустошен. Заплаки и каза, да би знаел това, което служи за твоя мир. От това е скрито от тебе,
понеже не ме приехте, остана дома ви и това се случи в 70-та година. Исус се прозълзи. Той знаеше какво ще направи, но и той е човек, и той се прозълзява, и той се радва. Някой път проповядва, че Исус никога не се е радвал, не е така. Когато се върнаха и му казаха, че и бесовете им се покоряват, той се възрадва духом. Каза, благодаря ти, Отче, че това си го открил, укрил от мъдреците, си го открил на младенците. Така че Исус има човешко естество, може да се прозълзи, може да се радва, заед както и ние се радваме. И тук юдеите, някои от тях казаха, не можеше ли той, който отвори очите на слепи, да направи така, че той да не умре? Не можеше ли? Да, не можеше, да. Можеше, да. Да направи да не умре. Ама той направи така, че да умре, да го възкръсне, да го възкреси, за да може и те да повярват, като видят това чудо, че на него е дадена власт и че както отец възкресява мъртви, така и сина възкресява, които желаят. Дигнете камъка тук, четех някакво тълкование, че Лазар се го погребали, както тук и ги погребават в гроб, и от место земя отгоре са сложили камък. Но това не е така. Евреите са се погребавали в пещери, сами са си изкопавали в пещери, там са варови около Йерусалим. И са слагали един камък пред пещерата. Ние знаем и Исус беше така погребан, беше сложен камък, който го дигнаха. Но това е, така си представя тълкователът, понеже сигурно си мисли, но при тях е малко по-различно и затова казва, махнете камъка. И Лазар беше вътре в пещерата. Само че по вид. И някой казва, че това е най-краткото изречение в Новия Завет. Лазаре, излез вън. И някои тълкуват и казват, че ако не беше казал Лазаре, а беше казал излез вън, всички щеха да скочат там. В гробовете и да излезат. Но той каза само за Лазар. Излез вън. И Лазар излезна. Покори се на думата на Спасителя. И това е доказателство, че той има цялата власт над смъртта. Разповиха го, защото беше такъв обичаев. Израел е бил такъв да го помажат, да го вият с повой, да му вият и главата забранена с кърпа, и лицето забранено. И той излезна, но не можеше да ходи, трябваше да го разповият. И Исус им заповяда да го разповият и той да ходи. И той тръгна и започна да ходи и така. Мнозина от юдеите, които беха дошли, и видяха всичко това, що стори Исус, повярваха в Него. Но винаги са има и такива, които няма да повярват и ще тичат при фарисеите и за да им съобщат, че Исус е направил такова голямо чудо. И какво правят фарисеите? Събраха се на съвещание. Какво да направят? И какво решиха? Решиха да го убият не само него, а и Лазар. Да убият и Лазар. Вижте какво представлява фарисейския клас.
виждат възкресение на умрял човек. И те проповедници на живота ли са? На живота ли са проповедници, щом като желаят? Исус да убият и Лазар. За какво мислите? Ще дойдат римляните и ще ни вземат властта. И ще поробят народа ни. Но той народа беше поробен, той беше под римско робство. Той си беше под римско робство. И така Каяфа, като много мъдър, каза, вие нищо не разбирате, по-добре е един човек да умре за народа. И така, като каза тия думи, предсказа, че Исус ще умре за народа. И не само за народа, но да събере всички разделяни чеда Божии, между които сме и ние, които Господ ни е привлекал към себе си, да бъдем едно, заедно с израелския народ, който вярващи и които ние вярваме, представляваме народа, който Господ каза, че ще вземе царството от Израел и ще го даде на друг народ, който ще принася плод. И той друг народ е църквата, нали? Може би имаше добро самаряни на времето. Те проповядваха, че този народ е българския народ. И Господ е отвърнал Израел, но е привлекал българския народ. И от българския народ, и от немски народ, и от руски, и от китайски народ, ние, които вярват в него, и в оня, който го е пратил, ще бъдат от този народ, защото е писано, а които го приеха, даде им право да се наречат чада Божи. И така Исус престана да ходи в Юдея и отиде в един град, близо до пустината, наречен Ефраим, и там беше заедно с ученици. И наближаваше Пасхата, на която той щеше да отслужи последната Пасха, един новата, първа в Новия Завет. И да пострада, да умре за народа, да страда за мен и за вас, за да можем и ние да имаме тая възможност да бъдем там, където той отлетя при своя небесен Отец и да гледаме неговата слава. Господ да ни даде сили да устоиме до край. Фарисеите издадоха заповед. Ако някой го знае къде, да им съобщи, за да го уловят и да го убият. Това е втората част. Ако имате въпроси, нещо, питайте. Може само това, нали, да допълна. Вижте как Господ укрепва вярата на Марта и на Мария. Да беше ти тук, нямаше да умре. Това е вяра, че Исус нямаше да тук. Брат ти ще възкърсне. Вярвам, ти ще възкърсне. Само че кога? Във възкресението на мъртви. Аз съм възкресение. Не казах ли ти, че ако повярваш, ще видиш Божията слава. И те повярваха, сестрите на Лазар, и видяха Божията слава. Това е как Господ възкреси Лазар. Лазар, историята и детето му говори, че е избягал от Юдея и живял в остров Кипър. Аз имах тази възможност преди няколко години да отида в Кипър и да видя мощните костите на Лазар и на жена му, които се пазят там в една православна църква. Така че Лазар е нещо реално и истинно. Ако имате някакъв въпрос, питайте колко въпроса за разкресението на Лазар казвам. Петре, тук аз трябва да го изповядам, ако се отклонявам, да ме коригирате.
от известно време изследвам Библията самостоятелно, без да чета то богослов, а не богослов, аз ги уча. Да, това е най-правилно. Защото аз съм прост човек, а те са много умни и не мога ги разбирам. Не, сериозно говоря. И ето сега тук, аз пиша така, в Римляни, вярата идва от слушане, слушане на Христовото Слово. И това е една доктрина, която е непоклатима в умовете на много хора. Обаче аз тук чета Словото, пише така, че може да се повярва и не от Божието Слово, може да се повярва, като се види чудо. В 45 стих пише така буквално. Да. Но тогава много, не един, двама, а много така? От юдеите, не всички, не малко, а много, така? Като видях, които бяха дошли при Мария и видяха това, така? Не чуха, а видяха това какво се нава, който направи Исус, повярваха в Него. Значи, може да се каже, че той чуха думите му, Лазар излезе вън. Ама като видяха как Лазар излезе вънка, се предадоха. Дали това те са си запазили вярата, не знам. Ама за момента те повярваха. Не спорят, само го казвам. Повярваха на думите на Исус. Брат ти ще възкръсне. Аз съм възкресението и живота. Не казах ли ти, че ако повярваш, ще видиш Божията слава? Това слово ли? Това слово ли? Слово е, братете. Еми, на какво повярвахте? Че това, което говори Исус, е истина и ще стане. И то стана. Ако той не беше говорил и беше само видели чудото, щеха да си мислят. А, то е нещо извънземни, както и сега виждат чудеса. Нали стана в Нигерия възкресение? Повярва ли нигерийския народ? Половината са вярващи и половината и ги взривяват им църквите. Не може да дели словото от чудесата. Не може. Затова аз не съм, аз ги слушам и по интернет. Божията любов е безусловна, Бог изцерява без да иска от човека нещо да направи. Ама не може да те изцерява, ако не вярваш. Нема да стане. Нема да стане. Ти трябва да го повярваш, за да стане. И Господ го е казал. А който не вярва, какво ще стане с него? Ми ще бъде осъден. Да вижда какво се иска. Не повярва ли, той е загубен. Не вярващия човек е загубен. И аз виждам как хора, които си идват на църква и не вярват, те виждат чудеса, те знаят. Всички тия чудеса, където съм ги говорил, те ги знаят, но не вярват. Ще ти кажа, що не вярват, защото живеят грях. И те като живеят грях, искат да оправдават себе си. Ама нали Бог е любов? Ама нали е много... Да, много е милостив, ама нищо не чисто няма да влезе на небесно отца. Така че не съм съгласен, брат Христо, че е само от чудото. И чудото, но преди чудото имаше слово. Не казах ли ти, че брат ти ще възкърне? Не казах ли ти, че ще видиш Божията слава? Аз съм възкресението, това слово ли? Ако не беха повярвали, че той е възкресението? Е да, като видяха чудото, тогава видяха, че това, което се изговори, е истина и му повярваха. И така, Бог заповяда на апостолите, Исус заповяда, идете по целия свят и проповядвайте Евангелието на всяка твар. Първата заповед, идете и проповядвайте, а не идете и правете чудеса. И повярвалите ще ги придружават тия лички, повярвали, ама първо трябва да им се занесе Евангелие. И тогава, казва, Бог им съдействаше, на какво съдействаше? На благовестие. Съдействаше, като ставаха чудеса и знамения. Не съм против чудесата, да не ме разбереш ти. Добре, друг има. Няма. Има ли друг? Има. Много. Много. Аз имам един списък, ще ви го прочета тук. Аз знам, че тук отваряш, обаде се брат Пантелей. Той да вече трябваше да дойде тук. Брат на бедна старта Минушка. Да. Обаче нещо го сковало и не може. Да. Се молим за него. Еми ето, той се колебае. Минушка се има доверие на един.
медицината, това няма нищо лошо да си вярва на медицината, обаче когато стане въпрос за изцелението, се измисля нещо. Нещо го върти, лукаве да се колебае. Аз се страхувам за него, защото брат Панчо видя една секира, когато се молят ме преди. Обаче го видях накрая към слава Богу, разминал му се. Какво се? Секира. Ма не е ли корон оператив? Предлагам следните, пред Бога ще ги прочита, пък по-отделно няма да се занимаваме. Цветана, проблем със сърцето. Мариана, има съпруг, който се е пропил и има големи проблеми. Стела, 10 годишна момиченце, тумор в главата, опериране, но нито подобрение, нито влушаване. Дона и Петка от Добрич, Явор, Ан Мари и децата им Филип, Еди и Калина от Питтсбърг, САЩ. Маргарита, Соня и Сливен от Филипарево, Емилия, щитовидна звезда, Владо Болки, левия крак, Радостина, щитовидна звезда, Виктория, Емилио, братя да се помират, Соня Болки в краката от Ямбол, Маска, шизофрения, Красимир, Шумен, Левтимир, Риско, Чекалов, рак, Светла за изцеление, Соня за опазване на изцелението, Бистра за опазване на изцелението, Бойко от Дервиш, Могила за изцеление, освобождение от демонични атаки, Девена в Германия, Олки в Кръста, Гърба, Стави се, Кристина да си вземе изпитите, Александър и Тереза да се. Сега предлагах ги Димонка да се молим за благословение, обаче аз ви казах като се моля за Тереза, молитвата ми се спира и вчера тя се обади и казвам, вършат грях, нещо да ми да, той Александър е отишъл от екс и живя без да са венчани, без да са подписан и така ще се буди Тереза в пада, ако продължава, това е, и няма какво да се молим за такива хора. Може да се молим, вразуми ги да отидат, да подпишат, да се венчават, обаче на Тереза родителите не го искат. Аз се го послали да живее в дома им, а не го искат. И са тия родители. Ще ви казва за Янко на Ценка, познават го нека. Един младеж дошъл за неговата дъщеря и да се запознае с родителите. И дъщеря му каза, ми татко, може ли моя приятел да спи у нас? Той казал, не може. Защо? Защото не може. Обърнал се към младежа, харесваш ли дъщеря ми? Да, много я харесва. Доведи баща ти и майка ти да поговорим, ако я искаш за жена, спете вече колко искате. Но докато не се ожени, тук няма да спите да ми ускорявате думата. Той е си отишъл, тя ревала, тръшкала се и как му да кърси ти такъв консерватор, не знам какъв. Вика другата седмица, момчето пристига заедно с родители. Това са моите родители. О, много се радвам да си запознаем. Ами моят син е харесал вашата дъща. Ами отлично и тя го е харесал по него. И готово, ожениха се да са живи и здрави. Да може ли тук да спи? Ми не може да спи тук. А тия родители послали го там да си спи и сега да се молим за Тереза. Ми се молим, ама тя е в грех. Георги, на Трапчеви, ви си Георги тук ли си? Миналия път беше тук. Напомнете го това. Минава му мисъл, че е похудил Святия Дух. Аз съм запомнил от Лотман Ни. Може би знаете, това е един китайски проповедник, много употребяван от Бога и той пише в една своя книга там,
ако се атакува дявола, че си попълнил Святия Дух, това е сигурно доказателство, че не си го попълнил. Това е сигурно доказателство, че не си го попълнил. Защото ако си го попълнил, той те остава на вина и ти не можеш. Той трябва да се занимава. Николай на Марта, тя предлага да се молим, ние се молим, но няма да има резултат. Нека ме чуе Марта. На масата на Николай стои, игра ли е нещо, книга ли е, дяволо. Дявол. Има и това филм. Игра и книга. Игра и към нея има книга. Игра и към нея книга. Еми, какво да правя? Ники, ти си му баба. Моето момче, искаш ли да се иска? Това нещо трябва да го махнем. Трябва да го махнем. Не може да седи на масата. Диан, отчаяне мисли за самоубийство след като е починала баба. Николай е станал идол на сестра Марта. Диан е бил идол на баба. Разберете го. Когато баба му е над всичко, над Господ, над всичко. И да, о, помир и после. И баба Марта като умре, никой какво ще прави? Ще се самоубие. Не може. Да се молим и за свещеник Мариан. Много ослабнал, не мога да открият диагноза. За Хавина, за подходяща работа, знаете за нея, тя работеше по цял ден седи и кръста я боли и тя си е променила работата, но търси по-подходяща. Да се молим за брат Евгений за работа и за задумяване, за Сашо за задумяване, за Полина за задумяване, за Снежа от Види има мултиплена склероза. Нека Господ да чуе всички бития нужди. Ако вие имате нужди, предложете ми и ще се молим. Няма. Има и има. За брат Йордан и сестра Васка. Ами как са бе? Ами по-добре са. По-добре. Спряха лекарствата, които нови им бяха дали. Та още едни, след това са ходили да им дават. Още ли? И сега са по-добре, брат Йордан се обслужва, самичев, не пада, нали, слава Богу. Но имат си нужда от подкрепа, молитва на Господ да им просветли така. Добре, се молим за брат Йордан и права там. И една сестрица още, която заявява, че вярва и има нужда, обаче тя е парализирана на легло. Атанаска се казва, Господ да я дигне. Амин. Ще отвори врата го. Симеон, добро знам. Аз се поставям семействата на християните, деца, съпружи, други, на които не са дошли в кръстта на Бога, да може да ги доведе. Амин. Защото... Ганете ги на църква. Ганете ги, ганете ги. Ганете ги, брат Бесо. Защото обикновено, се предлага. Сина ми, дъщеря ми, внука ми, да се молим Господ да ги благослови, да ги освети, да ги очисти. Няма да стане. Аз кой ти ги кажа? Общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. Това е една тайна. Трябва да се ходи на църква, където ще да е, тук ли е, на друго место, но трябва да се ходи. Общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. Ама има отчелници. Не се сравнява с отчелници. Не се сравнай с отчелници. Те са ходили на църква много време и тогава са се отделили по, може би, по Божие вношение, защото се стараят, има такива отчелници, които не искат да говорят. Приели са такова обоброк през живота си да не изговарят разум. За да угодат на Бога, да се опазят, защото с този език, казва апостол Яков, много греши. Добре, друг има ли? Брат Христос. Аз си дигам тук в тази папка, нема ги чета, нуждите на повече от 2 милиона българи, които са с доход под 200 лева. Между тях има много християни,
За християните става въпрос, за невярващи тя повярват. Като искам да добавя, тук се говорим за човеци, там в Втори Тимотей пише, и за царе, за двама царе в България. Цар, министър-председателя и цар, президента, моля Господа да им говори. Моля Господа Исуса Христа да им говори със нощно видение, да спрат да приказват, а да почнат дела на покаяние на душа. Обещава, брат. Обещава. Ама пише вънсъл и го чете скоро. Лъсците и така, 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 така. Ама тук аз искам да кажа нещо, че век на село, миналата седмица, изпрех на площада и дойде един около 25-30 годишен младеж, вика, здравей, здрасти, дай ми един лев да си купа хлеб. Как си купиш хлебето си, 25 годишен мъж? Що не отидеш да работиш? Къде отидеш? Викаме Марин. А, Марин е мошенник. Ами иди при хора, и той е мошенник. Ами при Димитър, и той е мошенник. Ами аз му казвам там хората, които се занимават, имат какво да работят. Е, няма да ти дам. Защо? Ами как ще дам? Ти си 25 годишен мързеливец, лентяй, и аз ще дам пари. Нема се гладуваш. Е, един леп, толкова ли ще обеднеш? Нема да ти дам. Не му дам. Това искам да кажа на брат Христо за тия 2 милиона. Не искат да работят. Разберете ме. Имам една нива, която е един декар на село. И е толкова широка. И му казвам, с трактор ще минеш един път на там и един път на сам. И ти давам 20 лева. Това ще го направи за половин час. 20 лева на половин час. Абе, бега от тук, бе, какво ще ми кара сега да прегам трактора, да хода, дай ми 50 стотинки за едно кафе. Тракторист иска 50 стотинки. Е, как да ги благослови Господ? Ама нема брат Христо да ги бъде. Те са обречени, нема да бъдат бъде. Мързи ги да работят. Мързи ги, питам. Оттам отидах при това Марин. То той ми, имаме с сестра ми и той ги работи. Човека се скъсва от работа. Викам, какво върви да... Самичък. Блъскаме се с жена ми и се потребяме. Ама викам, му казвам за тоя. Викам, той е 25-30. Карам го, бе. Ела, бе, ще ти плащам 20 лева на ница. Бега от тука, бе, ти си мошеник. Е, брат Христо, как ще го благослови Господ тоя? Как да го благослови тоя мързелият? Ами нема да го благослови. Нема да стане. А има работа. И те ги канат там, има няколко души, които са фанали. Едни работят едно, други работят други. Тук не може да намерим и хора. Не може, цел ден лежат там, седат. От сутрин от 9 часа са в кафенетата. И ми казаха нещо, което аз не го повярвам. И отидах, нарочно с Димче отидохме, искам 9 часа да сме в кафенета. Вика идват жени от село, младежи. И са се разбрали с кафежията. В кафето коняк. И почват от 9 и ние седиме с него и там. Чакаме да ни какво ще става. Изнапиха се и жени, и мъже, и младе, и всичко пияно. Е, как да ги благослови, бе, брат Христо? Видей го с очите си. Почнаха да се лигават жените. Хи, те пияни вече. Обаче, он им дава Иван, се казва, той почина. И Господ дома е на помощ, защото казахме от там да изсвърли на сина му, изсвърли тия буквоци от тук тия касети на тия рок звездите, да се оправи внуката. Книгите изсвърли, детето почна да се оправя, почна да ходи на училище. Лега на земята и си удари главата от земята. Фаща там това, вратата и се блъска вратата. Е толкова, може би втори клас. Молихме се, оправи се, почна да ходи на училище, но пак имам. Абе, изсвърли тия буклуци. Това няма да го изсвърла никога. Никога няма да го изсвърла. Верно е. И той има право да живее. Ама го мързи, бе, брат Христо. Ама го мързите, го боли. И какво да правим сега? И Бойко е, Борисов е виновен за него. А той е млад мъж, на 45-50 годишен. И ще намери нещо, ще пивне и тия, дето ви са тук. И Господ ми каза, много пари им даваш на тия тук на вратата.
Данчо. Данчо, Данчо беше, да. Умира мозгът. Данчо умира мозгът. Брат Петре, дай ми... Данчо му е партизанско. Само за хлеб. 50 лева ми дай. И аз му дам. Той се важда по 50 лева за хлеб? За хлеб. Не само за хлеб, за ядане. Нема какво да яде. Ама има и дете. Той гледа дете. И се важда по тебе. Брат Петре, излагах се. Излагах. Кого излагах? Кого излагах? Брат Петре, кажи. Тогава аз приема за увеличението се покаявам, коригирам молитвата си. Господ да промисли за измежду тия, които искат да работят, но не могат. Възраст, здравословно състояние, цен. Съгласен. Е, това е Господ да промисли за тях. За да се молят за царете, защото не им е лесно. Ето го, тук седи брат Панчо, го вижда. Ние са председател, ако не е огън гори, а той говори. Трябва да дей се този огън да го разкъса. Ама Господ, ако не помогне, не може. И моите нужди Господ ги знае, аз му благодаря, че имам подобрение с кръка и чакам него. Добре, всичко. Се молим, но старата поговорка беше залудо работи, залудо не стои. Така са ме учили мен, така ме учил баща ми. Залудо работи, за нищо, но работи, научи се да работиш. И ти, като работиш, получаваш едно удовлетворение от това, дето си го направил. Дори да не си платил. Искаш, не искаш, ти ще се научиш да работиш и това, което работиш, ще го направиш както трябва. И това е истина. Защото са докарвали при мен да ги науча да станат добри техници, защото ще ги пращат сервизни техници по цялия свет. Ами те ги мързи, по цял ден запалят цигарата и искат да се научи. Ами няма да се научи. По цял ден пушат цигари и директор вика, какво става с тея? Вика, от тях нищо не става. Нищо не става от тях. И жидат по чужбина си излагат България. Той трябва да го пипне, да го разглоби, да го види и като го види и го разглоби, той ще го научи. И съм видел брат Христо такива мързеливи хора, че не може на такива хора, не искам да ги обиждам. Нали, аз му казвам, добре, тук три села има, тук толкова и няма хора. Ами като няма в Камарци, иди в гора, о, уния са битката 300, уния са още по-зле от нас. Ама викам, аз знам, че говоря в Камарци, хората са вярващи. А те са вярващи, вика, те си водна църква. Нали, пеят, славят Бога, обаче ги мързи да работят. И не искат да работят. И Величко Велев ми казва, изкарал един курс там, нали, библейски курс, понекато си има някакви учебник, нали, библейски курс да завърши, нали, ново рождение, покаяние и така нататък. И завърших, и миха. И дойдоха на... Раздадохме им там по един документ, че завърши библейски училище. Дойдоха при мен и казва, айде, какво бе? Ми назначавай ми. Какво да ти назначавай? Ми запасте ли бе? Назначавай ми запасте ли? Искат заплата. Искат хората на заплата, не искат да работят. И му викаме, там те са вярват. О, молите се. Молите се, вярват. И тия хора се скъсват от работа и са мошеници, защото им върви работата, защото гледат кози, гледат овци, гледат земята, работят. И имат. И ще имат. Ще имат, защото са посеяли. И жънат. И ще имат, разбира. И се скъсват от работа. Така че не знам дали е правилна тая система и политика да им се дава на мързеливите по 150 лева. При комунизма нямаше такива работи. Нема 150 лева, ще седиш там на кръчма. Нема, трябва да идеш да работиш 5 лева на днес. Ама като е гладен, ще и ще работи за 5 лева. Роми, които скоро гледах няколко различни случая такива, които са се хванали и работят, казват, не давайте, казват на журналистите, ама то е апел към управляващи, към нас, към обществото, не дейте да давате помощи, нека да се работи. И го казват това самите тия, които по-рано са били на помощи и сега работят и виждат, че нещата се променят. Бог е праведен, а ние сме християни, трябва да се облегаме в някои заповеди. Така е, аз съм съгласен с теб и затова писанието казва. Млад бех и остарях.
и не видех правен и изоставен, нито потомството му да проси хляб. Слава Тебе, Бог! Има един стих за вина на Исус син Сирахов. Синко, по-добре умри, отколкото да станеш проси. По-добре умри, отколкото да станеш проси. Тоест, нема да умреш ако работиш. Ама аз не мога, боли ме кръка, боли ме това. Почвай да работиш, отколко да просиш. От друга страна, нема това учение на комунизма, нали? Всички човеци ще бъдат равни, ще има за всички заплати, ще има всички, ще бъдем богати. Даже другаря Ленин, ако не се лъжа, казва, че само туалетните ще бъдат от злато, нали? Златото няма да се цени, парите няма да струват нищо и всичко ще бъде равно. Ама това го казва комунизъм, а Исус казва нищо. Друго, винаги ще има между вас сиромаси. Това е брат Христо. Исус казва, винаги ще има сиромаси. Едни ще ги мързи да работят, а други, за да не изпита нас, ще помогнем ли на сиромаси? Нали? Сиромах бех, гладен бех, нахрани си. Ще има, аз вярвам, колко е да се молим, да няма сиромаси. България няма да става. Понеже Господ казва, че ще има. Че ще има, това е. Пише така, то сиромах извика и Господ го послуша. От всички се му наборя го избави. Слава Богу. Добре. Други нужди. Трябва да вика. Продължава тая кашница. Но при тебе? Вече 2 месеца. Абе, спазете се сега, обувайте се, обличайте се, защото не пиете студена вода. Абе, се става, мама. Да благодарим на Бога за хубавото време напоследък. Да не даде пак такова хубаво време, пак спомена сиромаси. Понеже ще има сиромаси, Господ покая милост това с хубаво време. Добре, брат Христо, молим се за хубаво време, да се молим да ни пази Господ от земетресения, защото виждате какво станава друг. Бойка. Аз искам да предложа една жена, Елена се казва, която е от Драг Бог. От Драг? Да, от Драг Бог. Вярва ли? Тя вярва ли Бог? Църква Прелом. Ходи на Прелом. Ходя. Даве, даве, в Прелом ходи, това разбрах. Да. Как се казва? Елена. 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 Елена болна от рак от Прелом. И другата е Елена също. А, да. Господ да се смири. Да, да. И в тежко състояние нещо метастази и две дедром има. Дали не не мисля, че дебелото черво и сега и две дедром има. Аз си казах на същата да кажа, защото мъжа ми беше който там да работи, та е същата Елена. Понеже и говорих за мирния договор, аз не я познавах, само тя ми каза какъв е проблема и аз не я познавам Христо, но чувам, че се молят за нея и за това е проблема. Молят за хора християни. Обаче и говорих някакви неща, че ако вярва в еди-при-си, примерно, трябва да се покари към този. Той, тя се съгласи веднага да отидеш и към има един служител, брат Петър Велев, който на немирен договор е много, много искам да го взема този мирен договор. Да ми дай? Да, но обаче друго. И аз си казах, да, непременно след да отида да ги дам. Но и казах, дали там, което пише, трябва просто да се изпълни. Например, така и казах, защото много отричат и казват, че Исус Христов няма брат. Има брат Истрик. И тогава тя каза, о, не, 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 ще видим дали ще така, дали ще се обада, че тя каза, че ще ми се обадиш, да разбираш. Не се съгласяваш с неща, които аз сама предложих, че ако отидеш и като и кажеш тия неща и като не ги приеме, няма да има полза. Еми не се получава, защо? Защото Исус казва, който приеме вас, да, мене приеме. Да. Който отвърли вас, мене отвърля. Да, и който не е, като не отвърля. Да, няма да стане. Да, не да. Може да се викаме в ден и ми нощта. Да, няма да, да стане. Ама въпреки всичко, ама няма да стане. Да. Който приеме един от вас, мене приеме.
Който не ни приема, няма, не приема Господ. И как ще стане? То не приема, он не приема. Който и ще да е, аз съм съгласен, всичките ми врагове да се молят за мен. Деца да се молят. И аз вярвам, некое дете, като ми каже, Бог да те благослови, съм сигурен, че Бог ще ме благослови. Амин. Трябва някой, нали, цар да каже, нали, и цара, ако ме благослови Господ и вярва, ще ме благослови. То не го иска, може не го, о, не, е, няма да става. Няма, вие искате неща, които няма да станат. Съобразявайте се с тия предложения. Има много болни от рак. Раковата болница е пълна. Много. Да не говорим колко процента, скоро казаха, че деца има болни. Ма има много ракова болница. 3000 души на година се разболяват. Разболяват. И ние искаме да оздравяват. Ама защо не оздравяват? Защото не искат да повярват. Не искат да повярват. Аз като и казах, нали, че ще предложиш някои условия, които са много важни. Обади се една жена. Казвам се парижко. Попадна ми мирния договор. Вярвам на всичко това, което е писано тук в мирния договор. Може да се помолите за мен. Може. Помолихте се на Будино, за парижка. Тя се обажда на една седмица след това и казва, брат Петре, слава на Бога и царена съм. Аз съм от Видин, минах на преглед, няма една ракова клетка. Не повярвах. Отидах в Монтана. Отидах в Монтана, прегледаха ме, няма рак. Отидах в Враца, няма рак. Защо? Защото повярва. Защото повярва. И сега ви гледам, вика там по интернет, радвам се заедно с вас, защото повярва. И сега тя е чула тази Соня, дето, че се молиме за нея. Види, тя е казала, и тя се обажда, може ли на мен да се върши, ще се молим и за теб. Но да вярва, ако не вярва, няма да стане. По стълбите на Александър Невски слиза епископ Николай. Значи, когато епископ Николай на времето проповядваше, Александър Невски беше до вратата първа. Той е бил в затвора, защото не се е съгласил да се поклони на държавна сигурност. Обаче патриарх Максим отишъл при Тодор Живков и казал, този човек е свят човек, да излезе от затвора и го назначи тук в Александър Невски и на друго место го назначете. Това е проклетие за България, святи хората са в затвора. И Тодор Живков е послушал и се го назначили в Александър Невски. И когато той говореше, от тавона гармеше и народа се кае и такова помазание. И той слиза по стълбите и една женица го дядо Николай, може да ви помоля нещо? Да, кажи, може да се помолите за сина. Той вярва? Не вярва. Сестро няма да стане. Ама молят се, ама и да се моля, няма да стане, бе. Господ казва, който не вярва, осъден. Осъден е. Ама да се помоля за него, Бог може да го изцери. Ама няма да го изцери. Щом не вярва, няма да стане. Разберете го и не ни товарете с такива хора, които демонстративно заявяват, че не вярват и вие ги давате тук да се молим и да си губим време. Трябва да повярва. А имате право да се молиме за деца, за внуци, за роднини. Господи, привлечи ги към себе си. Привлечи ги към себе си и те ще повярват. И за Бойка, ти много пъти предлагаш такива хора и Цецка, който да я немея между нас, на Николай, а в нашия вход има един болен от рак, да се молиме за изцеление. Той вярва ли? Не вярва. Ама не, Бог може да го изцели. Но няма да го изцели, защото има условия. Няма да го изцели. Не дейте предлага хора, които не вярват. Няма да стане. На други места може да, нали, да се съгласяват хората. Защо? Защото ще отбият номер, но и се помогнат и толкова. А ние ми казваме, кажете на този, който е болен,
ако не повярваш, ще отидеш в пала, ще умреш и ще, ще гориш пала. Това му говори да се стресне. А не, не бой се, не бой се, няма проблеми. Там има едни хора, се молят, ние се помолим за това. Това е лъжа. Лъжете го, докато затвори очите и къде ще се намери. Добре, оставаме, че много. Дъщеря Милиана, Господ е настъплява. Амин, амин. Господи, слава да бъде името Ти, ние се молиме да ни помилваш, защото сме грешни човеци и всеки ден се грешаваме, особено с езиците си, ние искаме всички българи да бъдат спасени. Имаше и такава църква с лозунги, нито един българин в ада. И ние го искаме, Господи. Но този народ не иска да се каже, защото и ние сме виновни, защото не благовестваме. Не говориме истината, не казваме истината на хората, че ги грози страшна опасност през вечността. Молиме Те, Господи, помилвай ни и помогни ни да се потрудиме на Божията нива. Амин. Молиме Те, отвори врати през седмицата за всеки един от нас. Амин. Да каже две думи за това, че се е родил Спасител. Че е дошъл Спасител на тази земя и Той Спасител е Спасител и на България. Молиме Те за тия души, Господи, които ги прочетах, Ти ги познаваш по-отделно. Ние Те молиме за особено по-тежките случаи, като това 10 годишно момиче с тумор в главата. Молиме Те за тия, които търсят работа, за Евгений, за Хавина, подходяща работа, която да я посилите. Когато да им е приятно да я работят с работа. Молиме Те за изцелението на сестрите, които имат проблеми с щитовидната жлеза, за пълно божествено изцеление. Милост за братите и сестрите, и за Николай, и за Александър, и за всички останали, които искат да се оженят и омъжат, и да създадат семейство. Ти си Златовник и можеш, Господи, да промислиш и знаеш за всеки един от тях, кой е най-подходящия. Моля Те, Господи, да се смилиш на всички ония, които живеят незаконно, да се опомнат пред ангелите си, да ги предупредят, да се узаконят и да живеят по законите и по нормите морални, които Ти си определил Божието Слово. Молиме Ти сега по-отделно, Господи, за брат Патриков и за неговата дъщеря да я водиш, да ѝ се откриваш, да я пазиш. Молиме Ти, Господи, за брат Йордан и сестра Васка, укрепи здравето им, ето те са малко по-добре, могат да се му обслужват. Но Те молиме да закрепи здравето им. Молиме Те за сестра Гинка, също я освободи от този дух на нема. Молиме Те за сестра Елия. Господи, изцели сестра Елия. Премахни проблемите. Господи, кашлицата, щитовидната жлеза. Милост за сина им Теодор. Мир да е в душата на това детенце и му подари мирен сън, нощно време, да не ги тормози и да не плаче. Мили се за него. Благослови Симеон и Господи, вразумявай го. Милост за Красимира освободи от цигарите и алкохола. Милост за малката Бойка, милост и за голямата Бойка, милост и за Бойка от Дервиш могила. Благослови и други Бойки, които има, моля Те да им даде здраве и сили и да бъдат борбени за вярата в Христа Исуса. Молиме Те и за този списък на брат Христо. Молиме Те Ти да промисли за всички ония, които искат да работят и не могат да си намерят работа. Промисли за тях. А тия, които ги мърси, съкруши ги, Господи. Закручи ги, доведи ги до покаяние. Сина на милост, смили се за Твоя народ. Помилвай ни, благослови ни. Господи, бъди с нас и с домовете ни. Молиме Те за нашите поплът роднини, привличай ги към себе си.
изобличавай ги. Говори им насам в нощно видение. Молиме те, води ги към спасително покаяние. Молиме те за този човек, който Мирослав предложи в началото на събранието ни. Той е болен от мултиплена склероза. Отписа сърцето му, Господи. Това, което Мирослав ще му каже да го приеме, да приеме мирния договор, да се покая и да спаси, бъде спасена душата му, а тогава това може да изцереши тялото му, когато започне да живее духовен живот, защото така казва Божието Слово. Ако живееме духом, а не по плът, кръвта на Сина му Исуса Христа ни очиства от всеки грах и в Неговите рани ние сме изцерени. Амин и амин. Ние те молим, Господи, за всички ония, които търсят изцерение, да почнат да живеят духом. Амин. И те ще бъдат здрави, както пеяхме тази песен и брат Патрик го предложи. Да се молиме, Господи, това, което е на небето, да дойде и тук на земята. Амин. Молиме Ти за всеки един от нас. Погледни ни на Твоя небесен скенер и очисти сърцата ни, умовете ни. Очиствай ни, Господи, защото Ти ни обещал в Словото Божие. Общението Ви в Христа Исуса Ви очиства от всеки грах. Очисти ни от всеки грах. И помогни ни да тичаме към тия общения, дали на това място, дали на друго място, но да тичаме. Господи, да събираме с християни и да не се товариме от гносотиите, които се рекламират, знаеме откъде. Господи, молим Ти за нашите управници, дай мъдрост, разбиране, знание и милост, смелост да се справят с ония, които са ограбили държавата. Да ги докарат на покаяние. Каква полза, като имат милиони и ще горят през вечността. Каква полза за тях. По-добре е да бъдат разкрити, изобличени, да дойдат до покаяние. Молиме Те, Господи, да се смириш над ония дечица, които са болни от рак, да бъдат спасени душите им. И да отвориш врати за изцеление на телата им. Амин. Благослови всички ония, които в този момент са на работа. Войници, полицаи, служители, които са дежурни по централи, електрически централи, за да можем ние да ползваме тока. Всички тия хора дава им сили и здраве да работят. Молиме Те и за по-справедливо отношение към работници, към ония, които не могат да работят. Те също искат да имат за по-справедливи закони. Молиме Те да благословиш, Господи, Твоя народ Израел, да настане мир в Израел, да настане мир в Йерусалим. Молиме Те за мир в София, мир в България. Милост, Господи, и за народа на Иран, сега са загинали толкова много хора. Разуми и управниците им, които се домогват до атомни бомби. Разуми ги да се опомнят, да видят, че са тръгнали натам, накъдето не трябва да се върви. А тия хора, които са пострадали, помогни им да се свестят, да се опомнят, да те потърсят. И да те намерят, ако те потърсят със цялото си сърце. Нека това да бъде разорана почва да благовести, ако там в Иран има благовестители, мисионери, ние те молим да ги облечеш в сила. И словото им да бъде с власт и сила и придружавай словото им с знамения и чудеса да могат да се обърнат мнозина, да повярват и да се спасят. Слава да бъде в името Ти. Благодариме Ти, Господи, за храната, за облеклото, за въздуха, за топлината, за подслона, който имаме. Молиме Те, опази София от катастрофални земетресения. Не само София, но и цяла България. Алелуя!
Опази ни от катастрофални наводнения. Милост Господи. Господи, смили се над нашия народ. Бъди милостив, Господи, и към сиромасите, и към ония, които ги мързи да работят, моля те, внуши им, изобличи ги за мързела им, да се опомнят, да се свестят и да тръгнат да вършат някаква полезна работа. Моля те, смили се за домовете ни, за родовете ни, Господи, и прибавяй ги към спасяващите се. Благодарим ти за всичките ни нужди, за този брат, който иска здравословно да бъде укрепен. Амин. Господи, молиме те, сега приеми нашите немощни молитви, изпълни ги в сила. Да, Господи. И сега искаме всички заедно да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог, Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е само, и който заради нашето човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се заплати от Дух Святи и Дева Мария и Сам човек и бе раснал за нас при помните делата и страда и лекувера и възкръсна в третия ден според Писанията и се разнесе на небесата, и се ги обясна на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край, и в Духа Святия, Господа, живи от вярващия, който от Отца изхожда, и който се покланяме, и го славиме, на радост от Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакваме възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Да не забравя, само ние почнете, питам нещо. Господи, привлечи ги към себе си. Това се отнася за хора, наши близки невярващи. Така ли? Какво се отнася? За хора, наши близки невярващи. Близки, не близки, да, за хора невярващи. Нашите роднини. За наши роднини невярващи. Се отнася за това. Никой не може да повярва, ако отец ми не го привърче. Така е записано. Мисълта на това идентично ли е с това, да се молихме, Господи, подари им покаяние? Или не едно и също? Ами, зависи сега. За невярващи говорим.
и Галин, Йоан Кръстител, Исус, апостол Петър, апостол Павел, излизам пред народа и вика: покайте се, а не се моли, Господи, подари на този народ покаяние. Значи това е неправилна молитва, Господи. Или неправилно, покайте се, отиваш, моли се за твоя син, примерно, Господи, подари му покаяние. Ще му кажа: сине, покай се, защото ще гориш в ада. Утре имам среща с една сестра, която си живее как си иска. Ходи на църква, ще се видим и ще й кажа: сестра, пътува за ада. Директно пътува за ада. Ти очакваш от мене сега да ти кажа: не бой се, Господ те обича. Това е истината. Директно пътува за ада. Значи за такива казваш: Господи, какво беше? Аз го запиша. Привлечи ги към себе си. Господ подарява спасение. Спасението не е по време. Това е човешко дело. Ама той го предлага. И превръща, и превръща. Двете страни трябва да има. Договорът не се разписва само от една. Не само от двете страни. Човекът трябва да се съгласи и да приема. Значи тази молитва превръща ги към себе си за всички невярващи. Бог предлага. Ви сега, брат Христо. Бог няма да се съгласи, защото ние го подценяваме по този начин. Той е велик Бог, който е сътворил Вселената и държи всичко в ръцете си. И ми предлага на мене вечен живот. И аз не го искам това вечен живот. И ние, ами Господи, ама да, ти можеш да го спасиш. Ама той може, обаче той е поставил условия. И той е Бог, трябва да му се поклониш, да го приемеш, да приемеш неговото условие. И условието му е, че е дал сина си за мене. И аз не го оценявам това и си живея как си искаме. Еми Господи, еми ти можеш. Той може. Той може да ни спаси. Ама има условия. Да повярваш сину. И това трябва да се говори на народа. А не, ама има много вяра, ами има много. Всички вярват, людей вярват. Всеки в нещо вярва. Всеки вярва нещо. Всеки вярва. Няма такъв човек, който да не вярва. Всеки вярва. Нали? Има хора, които са атисти, ама като се качи на самолета, вярват, че стигне там, къде е тръгнал. Нали вярват, но това вяра не го ползва. Грешката на църквите е това, че ние се молиме: Господи, спаси българския народ. Нито един българин в ада, ама няма да стане. Не визи. Това беше стар лозунг. Е ни краси, Бог да го помилва. Това е, че сме сътворени по образ и подобие Божие. И той на сила никога няма да ни накарва в повярване. И тук е тайната, продължаваме. За работа, когато се моли за тия, които всъщност действително искат да работят, да. Които обаче не могат, почувства благодат. Господ, че си изгрижда те. Значи, връч се коригирах. Покаях се. Когато се моли за живот духовен, за да може да за може изпълнат обещанията там. За момент само видях, брат Петре, така едно голямо като езеро, голяма лодка и много гребци с гребла, нали? Като едно време са били там тия по да. Гърците, дето са такива лодки си имали. Така една голяма лодка с много гребци. Галера. Не знам, това за момент го видях. Защото го виждам след така въздуха. Галера. За живот духовен, значи в лодката корова на църквата трябва да гребе. Еми всеки трябва да гребе, не само един и двама. А всички трябва да се трудят. Когато се моли за сиромасите, ти ги споменам, брат Петре, защото аз реших да те освободя тази работа, дигам, нали? Ти да се моли само за болната, ама да Господ ти вложи да се моли за сиромасите. Тогава пред мен, брат Петре, изникна такава една тоя снимка, има от живота на св. Йоан Крушкатски. Той е тръгвал с бутуши, с пълни джобове с рубли и вечерта се връщал бос. Без парите, раздавал всичко на сиромасите. Да. Обаче, изглежда Господ му е говорил както на тебе, че имат някои сиромаси, дето са такова, и взел, че когато му дават пари, построя един огромен такъв сграда. Да. Обущарници, шивачници, не знам какво що. И който иска там, няма, айде там да работи, и има хляб, и храна, и всичко. Да видя тази сграда. Свети Василий, много преди Йоан Крушкатски, е направил Василиад. Едно място, където хем да бъдат посрещани хора, които имат нужда, като странопремници, болници,
такова място на църковна община, където и хората работят, където и работят, полагат труд. Ма това е неправилно. 300 и коя година, ще сбъркам да кажа. Доктор Тори, това е по Божията правда. Доктор Тори и Дуайт Муди в Англия, мисля, че в Чикаго правят такива общежития, където да живеят, но и да работят. И да работят. И да работят. В Италия има цели християнски общини, в които хората живеят заедно и си помагат един. Чикаго ли? В Италия. Да не са евреи. Не знам. А, кибуци има, да. А и кибуците са за същия принцип. За Диан се вижда един голям дървен кръст. Диан, да отиде ли си от кръст? За тези българи 2 милиона, както ви каза брат Христо, а те са, може би, по-малко, да им се разрешат справедливо проблемите, танк върви. Какво ще си помисля? Какво ще им помогне танка на сиромаси? Ще им отвори пътя. А, ще им отвори пътя. Какво ще си помисля? За тези българи, които да бъдат спасени, само тези, които по благодат и чрез вяра са спасени. Жаба стои, трябва да бъдат спасени. Не всички ще се спасат и затова сигурно за тези, които са нечестивите, за тях е жаба. Те ви вярват на лъжепророците. Те искат да се спасат по благодат. То е така, всички по благодат се спасат. Но някои от тия, които очакват, че се спасим по благодат, слушат лъжливи учители, лъжепророци, точно лъжепророци, които и гадалистките им казват, какво е да правиш, няма проблеми. Ще се спасиш. Каквито и безобразия, и грехове, и мърсотии да правиш, ти се спасяваш по благодат. И точно тия лъжеучители ще ги подведат и няма да бъдат спасени. Наистина по благодат се спасяваме, но като бъдем спасени, трябва да преставаме да грешим. Защото ако грешим и продължаваме, ще дойдат шамари. Брат Христо казва, че Библията не има шамари, обаче аз знам, че има. Не, Библията пише и друго, брат Петре. Който изповядва името Господне, да отстъпи от неправдата. Да. А това, кое греха е неправда. И апостол Павел казва, а се наказваме, за да не бъдеме наказани отведнъж. Даже казва, ще го предадем на дявола, за да се спаси. Поне да се спаси душата му. Да се спаси душата. За търсещите подходяща работа една такачка стои за станче. За неправедното съжителство, твоето откровение ще очисти земята от това извратено и нечестиво поколение. За Елия молитва и пост. За Теодор виждам една костенурка от този филм Костенурките нинджа. Не знам, какво ще рече. Не гледа такива. Детските градини, знаете ли, че им пускат да гледат такива филмчета? За не можеш ли те да си намерят работа, да си създадат работа. Има много хора, които сами си създават работа и създават след това печелиш фирма. Ами, такива хора са инициативни. Нали, ако в едно не върви, почват друго. Нали, упорите инициативни търсят, почват едно, почват друго, питат за работа, там и се намираме. За този, който е болен от мултиплена склероза,
виждам от тези оранжевите рибки, които са малко като златни, кула такава рибка. Има ли по магазините, зоомагазините, продават такива големи, или по-големи, или по-малки рибки? Ами може би е рибка, значи е вярваш човек. Рибата но не е символ на християнин. Да тичаме към общение с други християни, виждам един щангист, дига лека щанга над главата си. Али казва, че игото му е леко. Да му се доверим. Трябва да се смириме, за да ни е леко. Да. Ей, със смирението сме назад. Благослови всички работещи в момента. Виждам един пожарникар, който стои до пожарна кола. Днеска съобщиха, че искат да закриват пожарната в Пампорово и хората като се дигнаха и всички управляващи дойдоха. Пак е политика, ама съжалявам, това е социална политика. И спряха това действие, защото те пак Пампорово е голям град и курортен град. Така че инициативата понякога довежда до разрешаване на проблема. Когато се моли да бъде опазена България от бедствия и катастрофи, виждам един лодкар да кара лодка във водоем. Така. И по време на молитвата Отче наш виждам един свещеник в тържествени одежди. И за символа на вярата, вярвайте в него. Не само да го говорим, но и да го вярваме. Това беше той стара. Това е мъртвие там. Покладане. Когато казвате символа на вярата, старайте се да се опазите от отклонения. Говори символа на вярата, мисълта ти парче на други. Това оскърбява Бога. Защото казвам да си живе на вярата. И не само символа на вярата, и Отче наш. И ако се отклоняваш, върни се отново. Още един. Още един път да се наложи, защото му казва се тарата ръце. А ти, нали, че си Иван Кръщак ти казва, няма да се стара да ти разсипе като пясък молитвата, за да няма никакъв резултат. Нали, ако се моли, Отче наш, а мисълта ти е там на жените в тенджерата, на мъжете в работата, на едно на друго место, тая молитва предварително обрече. Защото има само уста без сърце. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божи Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквите ни. Амин. С църквата на Господ Исус Христос в България. Амин. В целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Алилуя. Амин. Така е, Господ ти пази.